По начина на водене. Уважаеми господин председател, такава точка в дневния ред няма. Първо. Второ, ако има такова решение, трябва да се внесе по съответния ред, не да се прави от трибуната. Ние не сме запознати с такова решение, с такова предложение. Не може да има, няма такава процедура. Вижте правилника, моля ви, и това изобщо трябва да бъде допускано до гласуване, предложено по този начин. Гласувах против, защото така предложено решението няма нищо общо с правилника за организация и дейността на Народното събрание, което, знаете, в крайна сметка има силата на закон. Така направено предложението тук от трибуната, без да е внесено към основния проект, който днес имаме като дневен ред, а самостоятелно, не почива на никаква правна логика и на никакви правни принципи, които са много подробно описани в правилника ни за организация и дейността на Народното събрание. Вие току-що допуснахте да се гласува едно нищожно абсолютно решение на Народното събрание. Така с фалстарт стартирахте и това извънредно заседание.